Богоявленски водосвет, вадене на кръста, традиционно мъжко хоро и звуци на гайди. Стотици отбелязаха днешния празник в цялата страна. Хората от най-тежко пострадалите от наводненията Каровски села също отбелязаха богоявление. Кръста беше хвърлен в реката, която доведе до бедствието. 17-годишният ученик Емануеле, който извади кръста в Каравелово, пожела на всички здраве и да не се страхуват от трудности, въпреки преживяното през последните 4 месеца. След че традициите ни трябва винаги да се спазват и най-вече никога да не губим духом, кои сме. Както традицията повелява, в Бургаст кръста беше хвърлен от агатаполския епископ Пиеротей. 17-годишният Андрей Георгиев от Бургас успя да спаси богоявленския кръст. Заради почти пролетното време рекорден брой бургазлии се включиха в ритуала – 62-ма. Най-възрастният участник беше на 70. Пожелавам се на себе си и на всички в цяла България да са живи и здрави през цялата година и да имат здраве, щастие и късмет. А същия плаж в Бургас осъмна и с 13 метров кръст от пясък. Той е направен от англичанин на Пол и холандката Реми, които от няколко години създават интересни пясъчни фигури у нас. Изминалите 2 години бяха лоши за човечеството. Пандемия, война. Ние затова избрахме да живеем и творим близо до морето, защото животът идва от морето. 28-годишният компютърен специалист Валентин Цветков извади богоявленския кръст от река Дунав в Русе. Той се прослави като брат си Теодор, който през лятото плува в продължение на 71 часа и постави световен рекорд. Валентин сподели, че скача за трети път, който му е на късмет и отправи пожелание към всички. Само заедно може да успеем и сме единствените хора, които единственото поколение, което може да направи нещо. Треньора по тенис Ваню Василев спаси богоявленския кръст от градския шадраван в Търговище.